Има едно нещо, което една жена никога, и когато казвам никога, имам предвид наистина никога, няма да сподели с мъж, освен ако не е напълно, отчаяно и безвъзвратно влюбена в него. И не, това не е паролата за телефона й. Това е нещо много по-интимно, много по-дълбоко, нещо, което повечето мъже дори не разпознават, когато се случи. Всъщност, проучване от 2023 година, публикувано в Journal of Social and Personal Relationships, разкри, че 78% от мъжете не успяват да разпознаят момента, в който една жена се обвързва емоционално с тях. 78%. Това означава, че точно сега в живота ви може да има жена, която вече ви е дала ключовете за сърцето си, докато вие все още търсите ключалката. Останете до края, защото това, което ще ви кажа, може напълно да промени разбирането ви за взаимоотношенията. И този последен знак, който ще ви разкрия, е точно това, което отличава жена, която просто ви харесва, от такава, която би отишла на война за вас. Има нещо, което почти никой не ви казва. Жените не се влюбват по начина, по който повечето мъже си представят. Мнозина вярват, че любовта започва с драматично признание, филмова сцена, в която тя тича в дъжда и изрича тези 3 магически думи. Звучи романтично, но е напълно погрешно. Реалността е много различна. Когато една жена се влюби, тя не го обявява. Тя го пропуска. Тя го показва, като споделя малки, почти незабележими неща, които повечето мъже пренебрегват, без дори да забележат. И ето защо това би трябвало да е важно за вас повече, отколкото си мислите. Ако игнорирате тези моменти, ако не цените това, което тя наистина ви дава, в крайна сметка тя ще спре. Не защото е спряла да ви обича, а защото ще заключи, че никога не сте й обръщали внимание. А жена, която се чувства невидима, не затръшва вратата. Тя я затваря толкова тихо, че дори няма да я чуете. Просто ще се събудите един ден, чудейки се какво се е случило. И така, днес ще ви покажа точно какво споделя една жена, само когато е истински, дълбоко и напълно влюбена. Някои от тях ще ви изненадат, други ще ви накарат да преоцените всичките си минали връзки, а една, последната, ще бъде толкова въздействаща, че може да се наложи да спрете това видео на пауза, за да изпратите съобщение на някого. Но преди да стигнем до там, нека започнем с знака, който обикновено хваща повечето мъже напълно неподготвени. Първо, раните й от детството. Когато една жена започне да ви говори за детството си, и не говоря за сладката история за първото й колело или за състезанието по правопис, което е спечелила като дете. Говоря за трудните моменти, за постоянните спорове между родителите Толии, за онзи път, когато се е чувствала изоставена, за причината, поради която все още подскача, когато някой повиши тон. Когато започне да ви разказва тези неща, обърнете и цялото си внимание. Тя не просто си бъбри, тя поставя частица от душата си в ръцете ви, обвита във фраза, която вероятно е репетирала стотици пъти, преди да се осмели да я каже. Доктор Сю Джонсън, клиничен психолог и създател на емоционално фокусирана терапия, обяснява, че емоционалната уязвимост е един от най-силните показатели за привързаност между двама души. Просто казано, една жена никога няма да ви покаже раните си, ако не ви се доверява достатъчно, за да не ги отворите отново. Вероятно е била наранявана и преди. Може би е споделила нещо много лично с грешния човек и в крайна сметка е видяла да го използват срещу нея. Така че, ако днес реши да отвори вратите към онези части от историята си, които обикновенно крие, тя не драматизира. Тя е невероятно смела. И тази смелост съществува, защото те обича достатъчно, за да поеме този риск. Ето точно тук много мъже правят огромна грешка. Чуват болката й и веднага преминават в режим на поправяне. Питат, опитвала ли си терапия? Или казват, това беше отдавна, нали? Спри. Тя не се нуждае от механик. Тя се нуждае от свидетел. Тя се нуждае от някой, който да остане с нея в този момент, а не от някой, който се опитва да я измъкне от него възможно най-бързо. Но това е само началото, защото това, което тя споделя след това, е нещо, което разкрива дори най-самоуверените жени. Второ, нейната несигурност относно тялото й. Това вероятно ще ви изненада. Живеем във време, в което жените постоянно излъчват увереност. Филтри, социални медии, перфектно осветление, внимателно подбрани ъгли. Всичко изглежда безупречно. Ето защо, когато една жена се появи пред вас без грим, облечена в удобни дрехи под неласкателно осветление и каже нещо от рода на «Мразя ръцете си», «Чувствам се толкова подута днес» или «Не се чувствам красива в момента»,
Тя не търси комплименти. Тя достига ниво на увереност, за чието изграждане е работила невероятно усилено. Проучване, публикувано в Международния журнал за хранителни разстройства, установи, че повече от 91% от жените изразяват известна степен на недоволство от телата си. 91%. Това означава, че на практика всяка жена, която познавате, води тиха битка срещу собствения си образ. И когато реши да ви позволи да видите тази част от себе си, тя повдига завесата. Тя ви показва версията, която крие от Инстаграм, колегите си и останалия свят. Когато една жена споделя с вас физическите си несигурности, тя всъщност казва: «Вярвам, че ще ме виждаш по същия начин, дори след като ти покажа от какво най-много се страхувам». И това не е малко нещо. То е абсолютно всичко. Ако отговориш с нещо различно от истинска утеха, тя ще го запомни. Не за няколко дни, не за няколко седмици. Ще го запомни завинаги. Жените пазят много специален запис за това как е реагирал мъжът първия път, когато му е показал своята уязвимост. Опитайте се да не се окажете заредени на грешното място. Сега нещата започват да стават наистина интересни, защото следващият знак обикновено дори не се разпознава като демонстрация на любов от повечето мъже.